stream bе. Аз па стрим такова рекорд. Мали не пасенджи. Няма такива бе. Move to the safe zone. You've got gas moving in. За jedan UAV. Čekajte, koliko ni već? 10 top, kaca nekoj? Пускам Tam, пари. na tam. Na tam, Пускам tako пари je dobro. пара. Čekaj, ja sam bio dalečе vas, ne znam gdje sam. Daj do tijema. Na želtu, na želtu, na želtu. Tu даже там не bounty. Čekaj, još malko da svetne. Eto kako je to. Не, светкай, светкай. Боже, пак чух. Тука, тука. Опа, един отвънка. Срочен е то. Пак строчен, пак е строчен. You lost track of the bounty target. Друг, лево. Лево, лево. Стига, как се готвя. Иска да ме довърши то. Браво, бе. Другия стреля по мене, дай. Строчен, мамо, хедшот. А не? Ти го убили и какво направи? Викли двамата. Не, втория май ми го даде на мене или? Не. А, значи аз съм го струшил, ти си го бил да. Свален. Другия, его е. Сега идвам. Оп, двама са. Ето го то. А, какво ми фърли това, бе? Ето го другия, Симо, отзад. Абе, то като умре ми фърли нещо, брат. Какво е това? Някаква бомба го взема. Опа, го единия, късна там. Къде е Кеш, снайпата? Пускам страйк. Е там. Gas is closing in. Relocating safe zone. Стойбите. Фарлик страйк. Убили страйк. Опа, ево. Fire sale active. Buy station prices have been О, reduced. уби другия. Двамата, да. Ево, бе, момче. Идвам по въжето. Кола? Да, виждам. Тема, това е ред към мен. Да, поне направо. Ето тук спре. А, не е спрел. Чакай, ще го седа от високо. Оп, на шопа върнаха. Друг отбърса на шопа. Бият се. Тук лево, не. Видимо, спават. Идват, Симо. Gas is closing in. Your squad mates in the group. If they survive, they redeploy. Срочен единия. Строчен и другия. А тук отгоре е единия. Минус 2 брони. Направо. Зад мене.
inbound. Ne ima hubava pozicija, Be smo se advised, spredi. your squad is down. It's up to you now. Zaradi se? E това. О, това е, това е. Броня, броня. Ево, на шопа беше. Enemy UAV is online. Да, на шопа. На шопа, горе на кеша. Попален мръсо. Там на къщата ти е, брат, на жълто. О, той е на прозорец бил. Виж пред тебе един картер, не видели ли? Гледай. Сини. Тука имаш. Hostile UAV in the area. Право глад. Той затваря за 4 секунди. Ришки колко можеш. Да. 38 секунди. 36. Айма шоп. Пада при Enemy. Его е тук във въздуха. Откъде? Тук отгоре над нас. Не отгоре той значи, а? You got gas inbound. Safe zone relocated. Се кача. No more fighting in the gulag. Не става. Friendly loadout drops on the way. Нема го тук. Его той скочи, чуваш ли? Некъде близко. Абе тук бе, Марти. Виж ги тия къде ще палка, дай да знае палка. Къде? Да, пред Не, нас. те се чакат там да е. Дай там отгоре на къщата. UAV standing by. Вътре. Head to the safe zone. Gas is closing in. Стига, браво, 24 enemies active. Kill them all. Те взема брони работи. Хвърлям за брони. То чупен са тебето. Thanks for the work. UAV overflight terminated. Долен. Далеч си 100 секунда. Виж пред Биго, тебе, над биго, тебе има. биго. Стой Над се. тебе има човек. Да, видях. UAV UAV. available for tasking. Към. Тук долу е, Марти. Да. Мъртъв. Да, чувам над нас. Тук до мене. Contract's worth more than usual, so get it done, soldier. И аз имам такова, си мога да качвам. Стой. Имаш ли сега да го взем това? Да, взимай го. Okay. Да. О, Над горе. нас. Я да им се качваме, я. До зоната те скочиха. Те скочи. Чупен е то.